Здравейте! Ще направим един преглед на движението в валутната двойка американски долар, японска иена. На месечна графика сме направили разчети, виждате по чертежите, как се е движила цената, как е направила пробива и какво е нейното движение. Ще го гледаме на по-малък времеви интервал, за да има по-голяма яснота. Ето тук има формиран глава и рамене фигура с нейното стронг ниво, при което фигурата изпълнява лимита, обозначен с пунктирната линия. Т.е. движението в низходяща посока е изпълнило своето движение, своята сила и започва да продължава движението в низходяща посока. Тогава това ниво го обозначаваме отново като стронг. Ние сме го предвидили на база, ето тук месечна графика, ето това ниво е също едно важно ниво, което е преодоляно от пазара. Направен е опит за тест на нивото и е неуспешно преодоляването му, след което движението се е устремило силно надолу. Разбира се, обозначили сме движението и с Фибоначи, за да следим до каква степен до какво ниво ще се движи пазара и евентуално може да направи корекция или да продължи движението си. Правейки този разчет, ние виждаме, че при това стронг ниво, т.е. при това дъно, започва една корекция, неуспешно преодолявайки лимита, тази линия, която се явява една силна линия на съпротива и започва движение надолу. Тази фигура вече я оприличаваме като клин и решаваме да я видим какво представлява на по-малка графика. Виждате, че при клина тук е постигнато и едно кулминационно дъно, вследствие на което е настъпила паника. Това в дневната графика има този вид. Имаме едно ниво, достигаме второ ниво и при това положение тук се появява паника при търговците и пазара се опитва да възстанови възходящото движение. След което достига един нов екстремум, който обаче не може да премине предишния екстремум. Имаме движение в низходяща посока, не преминава минимума в низходяща посока, опит да коригира този екстремум отново неуспешен, продължава надолу, обаче преодолява вече единия екстремум, преодолява втория екстремум. Появяват се точки, върху които ние можем да построим тренд линии и съединяваме върховете с тази тренд линия. От тук до тук, не до тук, до точка 3. Обозначаваме точките 1, 2, 3, 4, 5. Тук се движи цената, но следим вълните, които са вътре в клина. Това е една вълна, втора вълна, трета вълна, четвърта вълна и очакването е да пробие през петата вълна. Когато пробие през петата вълна, той ще изпълни всички характеристики на клина. Дори тук вече аз имам и позиция, която съм открил и по този начин очаквам изпълнението на клина. Ето позицията и неговият лимит ще го определим. Лимита е добре да се определи там, където е нарисувана начертана фигурата. Лимитът е от около 1282 пипа. Значи още по-ниско. Ето така, при пробив 1283. 86,851. Това е лимитът на клина. 86,851. Остава, разбира се, да изчакаме неговото движение. Ето,
Това е входа на моята позиция и аз ще поставя лимита при пробива. Защо го поставям при пробива? Защото клина може да не изпълни движението си и да продължи обратно да обърне движението. Разбира се, през това време ще се наблюдава. Графиката е много голяма като времеви интервал и поради тази причина е добре да се следи по-обстойно. В случая съм пренесъл предпазен стоп, който съм поставил на това ниво, което, ако се погледне отблизо, това е едно двойно дъно, повишаващо, защото ето така, да, защото има вероятност да стигне до стронг нивото и да започне изпълнението на двойното дъно. Тогава ще удари предпазния стоп и аз ще се задоволя само с тези 13 пипа. Ако продължи надолу, тогава вече ще преместя стоп. Ще го проследим това движение и в следващи видеоклипове, като обясняваме кое, как и защо се прави. Благодаря.